Дядо Мраз пристига от Ирландия. Идва да раздаде подаръците на малките и да пожелае много дълголетие. Снимам какво правя. Живот, здраве на всички, много успех в живота. Метине! Браво! Дядо Мраз! Марш, дядо! Марш, дядо Мраз! Дядо Мраз! Благодарим на оркестъра. Нека дядо Мраз да се раздаде подаръците. Леле, тате, много си секси. Сега трябва да видим кои деца са слушали най-много през годината. Всички деца правят една редица. Който не е слушал, няма подаръци. Силвио. Първо, Силвио най-много слушал през годината. Бъркаш, роки най-добър. Дядо Мраз му желае много здраве. Тази година още повече да слуша. Леле. Джан. Кой се казва? Джан. Той е втория, който най-много слушал. Малко от сърце. Сиско. Дядо Мраз казва на всички деца от малко му от сърце. Ала. Бабо, не, чакай, дядо Мраз. Аз не съм ли слушал? Сиско. Мисля на една страна. Мале, много подаръци. Аз искам да съм дете, ама... Бата Санчо! Ма излъга. Ма направи дядо му направи. Алито! На деде момчето! Мале, и то много слушал, ме деде! Мале, то много радост, деде! Санчето! И тя много слушала от момичетата на първо място. Браво, деде. Още колко имала лимон пасихте. Мисля, Андрей, звитирате. Дядо Мраз много подаръци носи тук от Ирландия, идва от Дубай, от обиколено тук целия свят. Имало един рожденник, викали от Миша. Каза ли Мишо Шамара, рожденник бил нещо и дядо Мраз за него подготвил нещо. Много слушал през тази година. Хит чожък гешнеме, забали са от бещета от млади. Ерке. Леко да не падне. Другия рожденник. Другия рожденник, той е по-голям. На 35, 6, 7, 8, 9 години. Малкия Санчо. Мас. Айде, дядо. Дядо Мраз? Александра. Алдин? Къде е Алдинчо? Джуджете си. Най-малкият патрон на патроните. Алдине! Ала! Айлянчо, и той много слушал тази година, къде спи. Мале, два подаръка за него. Той не е много слушал. Майка, виж какво ще да правя, нещо си ме взимала.
Емито, и тя много слушала през тази година за... Обещала щяла да слуша много баща си. Няма да е парчоли! О, всяко две паржоли! Айселка, она дядо, и тя много слушала, деде. Мале, дядо Мраз дава подаръци, защото много слушала, деде. Мале, два подаръка, деде, мале, те моето момиче много слушала, бе, деде. А? Мале, виж колко много подаръци. Ама видя ли кому избрала? Максимо! Дядо Мраз даря на всички деца да са живи и здрави, за наученици. Айселка, къде е Айселка? Много слушаш, да ти ме най-много. Мале, деде, ти много слушай тази година, много подаръци. Сега най-малкият е Асанчо. Мале, дядо Мраз му дава подаръци, много подаръци, деде. Дядо Мраз дава му за учетни подаръци, деде. Мале, бата, Айсел много подаръци, много. И за Асанчо. Много подаръци, бе, деде. Мале, то... Къде ще ги крием, бе, деде? За Миленчо тази година на първи Айладо от мене стоило два пъти. За малкия Асанчо. Още един голям подарък. Много подаръци, бе, деде. Ще ги крием у гардероба, деде, ще сега и двамата. Лело, Ще караме кардеробчета. бъди бързо. Остай там, не, ти не твоето, остай. Алекс, той вашето, вземи го. Просто дядо Мраз не е предвидил, че има толкова много деца, някои деца нека да не извинят, ако няма някои детенци подаръчи. Дядо Мраз каквото е можал, подарил на всички деца, да са живи и здрави. Папа, стане! Само за един дет. Едно дете не е взел. Едно детенци мисля, че нямаше подаръчи. Мале, много подаръци, т.е. дядо Мраз какво прави, не знам. Бате, ти го Чак снимам, от ти ще Ирландия тук да ги донесе. Много подаръци, деде. Дядо Мраз има желанието да изиграе един кючек. Кючека дядо Мраз, ако може. Айде, дядо Мраз. Еша. Еша. Айде специално за дядо Мраз Фарминандра. Специално за малкия Санчо, за малкия Миланди.